Ако говорим за операция, там възстановяването е бавно и тежко, защото операциите са доста болезнени. Но в медицински център OnClinic ние не извършваме класически хирургични операции, а се извършват процедури по отстраняване на вътрешните хемороиди, които са бързи за пациента, леки, без болки, за кратко време, без болничен престой. Тоест, след като се извършат нужните процедури и пациента бъде инструктиран какво трябва да прави след това, той напуска клиниката на собствен ход и може да шофира, може да отиде на работа, да си извършва ежедневните задължения, без кой знае каква промяна в неговия тонус.